Здравейте хора! Добре дошли в моя YouTube канал. Гледайте моят първи влог. Надявам се да ви е интересен, да се забавлявате. Аз се забавлявах супер много. Една седмица с Пети. Трябва да приготвя закуската на децата, след това трябва да си хвърля един душ. И днес съм на едно обучение. Толкова ми се спи хора. Спасение от раното ставане и отговорността да ходиш някъде да правиш нещо рано сутрин никога не свършва, така че научете се да ставате с училище с мерак, защото иначе цял живот ще ви е тъпо, когато се събуждате сутрин. Аз съм от хората, които обичат да спят докъсно, но пък в 8 часа, като се събудя, всичко ми е окей. Включвам да си формите предварително. Ще ги навия круасанчета, защото те това обичат. Ето така, стават супер лесно, супер бързо и са вкусни. Най-важното е, че децата ги обичат. И винаги ги оставите така, с езичето долу, за да не се отворят. Ако да пазя някакво такова всеки ден да правя нещо. Така че и влоговете ми ще бъдат същите. Може би ще снимам всеки ден, може би да снимам 2 дни през седмицата, когато имам настроение. Не съм от хората, които се насилват. Не знам защо. Не знам когато някога това ми изиграва доста лоша шега, но не съм постоянно почти в нищо. Супер хаотична съм и се надявам да успея с този влог. Между другото има супер много хора и сме на едно място, където мисля, че ще мога да организирам моите събития, само че ще трябва да се поинтересувам първо как мога да наема такава зала. Залите са супер, много са готини. Тук навън виждате и самото място. Много трудно намерихме залата, много трудно се ориентирахме къде точно се намира. Както винаги аз закъснях, но няма нищо. Това не е важно. Важното е, че съм тук. Обучението приключи и е време за пазар. Точно до залата се намираше един Lidl, в който реших да отидем и да напазаруваме всичко, от което имаме нужда. Обожавам да пазарувам в Lidl, но не го правим много често. Купих си първо салатки. От доста време не съм купувала такива малки доматки. Бяха на промоция, затова взех 2 опаковки. Видях кестеня, няма как да не си взема кестени, хора, не знам защо, но когато видях кестени ми едно такова някакси носталгично детство. Само такива неща ми идват в ума. При вас така ли е? Обожавам, дават ми уют. Особено по това време от годината. Измислих си супер яка рецепта с този тип за чипс. Си сварявам просто едни спагети, макарони или каквото и да било, слагам от това, изтърпвам и е топ. А тази торта я търсех толкова много време, от месеци. Лятото майка ми беше донесла и беше супер вкусна. И чак днес я намерих. Както виждате, успях да подвига дори покупките. Аз трябва да направя вечеря. И какво ще направя? Гледайте сега. Нещо бързо, лесно, вкусно, защото наистина нямам време. За целта ви трябва доматен сос. Слагате си го. Мале, пак всичко опръсках. И телефона и всичко. Ужас. Както и да е. Добре, продължаваме нататък. Така, слагате си целият доматен сос тук. След това преминаваме към осоляването на доматения сос. Ето така, колкото на вас ви е кеф, колкото си обичате. След това си слагате малко черен пипер. Мале, ужас, всичко съм окляпала, хора. Ето така. И последното нещо, което ви трябва, е винов лист. 1, 2. И последната съставка за нашата вечеря е кюфтенца. Преди да сложите кюфтенцата обаче, взимате си една лъжичка, защото е добре. Опитваме. Само да си окляпам блузата, че вече си така или иначе да съм този защитен случай.
Хора, ден втори мисля, откакто съм решила да имам YouTube канал и вече имам 30 последовател. Аз тук ще го втях това, качих в TikTok, нали, там коментари, всичко, за да може да се съберем. Аз не мога да повярвам, наистина аз мислех, че сигурно един месец ще имам канал и ще имам 2 последователа там, нали, абонати. Но хора, аз много се радвам, че толкова много хора веднага реагирахте, харесахте ми там видеото. Много ви благодаря, хора, наистина, честно ви казвам, много се вълнувам, защото това е нещо ново за мен. И аз никога не съм си представила, че има хора, които ще се абонират за моя канал. Никога, хора, защото аз съм буквално съм някаква откачалка. И да, понякога, когато си себе си, когато си откачалка, когато не се срамуваш да покажеш това, което си ти, хората те харесват повече. Никога не съм била по-щастлива, никога не съм била по-харесвана. Упс! От тогава, когато съм била себе си. Хора, падна ми кюфтенцето. Както и да е, ще си го изям. Няма да го хвърлям. Обаче няма и да го сложа тук. Слагам във фурната за около 30 минути и е готово. Гледайте, хора, всичко какво направих. Това съм аз мога да направя. Ето отново, хора. Ето ме отново. Каквото и да тръгна да правя, винаги ще нацапам, винаги ще оклапам всичко. Не мога да разбера защо винаги на мене ми се случва. Почти в живота ми не ми се е случвало нещо да правя и да не направя бела. Почти никога не ми се е случвало това нещо. Това ще бъде чудо, ако някога аз успея да направя нещо без да правя бела. Може би защото винаги бързам. Дори да имам време, аз винаги бързам. Вечерята не изглежда добре, но със сигурност е супер вкусно. Време е да тръгваме за детска градина с малкия. И разбира се, след това оставам сама вкъщи. И много се радвам. Мокро е! Колелото, както винаги, е мокро. И трябва да го бърша. За целта съм си оставила и винаги си оставя една кърпа, ето тук в пощенската ни кутия. И започваме така да си бърша. Обожавам да ходим до детската градина с колелото. Това ме зарежда и след това съм по-енергична. По мой стил винаги това, което правя абсолютно всеки път, е да забравя раницата с храната на детето. И сега се връщаме обратно, хора. Отиваме да вземем раничката с храната и водата на Антонио. И след това се връщаме обратно в детската градина. Добре, да трябваше ли да го разбера точно вече преди да влезем в детската градина. Просто не знам какво да кажа. Ставих малки на детска градина, оставя ми е малко студено кафе и реших да се го изпия на спокойствие. Тук на моята тераска обаче спокойствие няма. Пак се пука, пак се блъска, пак се нещо прави. И няма спокойствие, хора. Взех си кафенцето, прибрах се вътре и се излегнах на канапето. Ето така. И сега мога на спокойствие да ви кажа това, което си мисля напоследък, хора. Супер много мисля за това. Не знам защо, може би вече 5-6 дни. Постоянно това ми се върти в главата. Както започнах да снимам, т.е. отново активно в TikTok. Защото хората постоянно, нали, ме правят, казват, ама то не се казва така, казва се иначе. Та реших да ви споделя това, защото тук в моя YouTube канал ще бъдат наистина хората, които ме харесват, хората, които искат да знаят повече за мен, искат да видят нещата зад кулисите, не просто това, което виждате в TikTok. Та реших да ви разкажа това. Знаете, че аз съм израснала в махалата. Аз съм си ромка, въпреки че съм дете на смесен брак. И когато бях малка, говорех много правилно български език. Много често ми се е случвало да получавам коментари от: тя е много високомерна, на каква се прави, на българка ли се правиш. В смисъл, всеки мислеше, че аз се старая за да говоря правилно, но това си ми беше, може би защото майка ми говореше на български правилно и аз съм имала възможността да науча правилно думите и да се изразявам супер добре още от много малка. Още когато бях много малка, ми се наложи да осъзная, че ако продължавам да се изразявам толкова правилно, ако продължавам да говоря български, така няма да бъда приета и повечето хора ще странят от мен. И единственият избор, който имах тогава, беше просто да се старая някои от думите да ги казвам грешно и да се адаптирам към средата, в която живея и примерно да говоря така, както говорят и другите около мен, за да може да ме приемат, че съм една от тях. Всяко дете иска да принадлежи към хората, около които живее. Всяко едно дете иска да бъде прието просто. И аз не исках да съм така аутсайдера, нали, в моето обкръжение. И аз трудно си намирах приятели.
До ден днешен не знам защо, но повечето хора не ме харесват. Да, може би ме мислят за високомерна, защото изглеждам доста високомерна така отстрани. Но мога да се сприятеля абсолютно с всеки, но не и с лицемерите. Мразя лицемерните хора и просто страня от такива хора. Веднъж чуя ли някой да говори против някой друг, просто започвам да страня от този човек, защото знам, че рано или късно той ще се подхилва срещу мен някъде другаде. Но нека се върнем на темата. Това ми остана като един много добър урок от моя живот и това е, че не всеки ще те приема такъв какъвто си. И хората не обичат да бъдеш перфектен. Когато си толкова перфектен, че те няма какво да намерят в теб, което да си кажат, и той като мен е много трудно да намериш приятели. И дори сега в социалните мрежи, може би това нещо все още ми помага. Защо? Като малка ми помогна да допускам грешки, нали, да не говоря правилно български език, за да мога да бъда приета в средата, в която живеех. А сега, когато вече съм възрастен човек и аз понякога неосъзнато вече по навик допускам някакви грешки, виждам как хората първо ме хейтят за това, че съм допуснала грешка, в смисъл такъв, ама то не се казва така, казва се онака, обаче в същото време те свалят гарда и започват да харесват всяко едно мое видео. Защо? Защото те си казват, какво пък толкова забавна е, не нещо повече от мен и тя допуска грешки. В смисъл, просто хората искат да видят, че и ти допускаш грешки, защото всички ние допускаме грешки и сме супер критични към себе си. И когато видим отсреща човек, който изглежда перфектен, не допуска грешки, няма такива работи, той просто откъдето няма къде да го пипнеш. И човек страни оттам, защото ти го караш да се чувства неудобно. Но хората може би ме харесват за това, че аз не се страхувам да застана без маска. Да съм си откачалка, такава каквато съм. Аз мога да бъда супер интелигентен човек с интелигентните хора, мога да дам супер уместен съвет, мога да реагирам супер така неочаквано интелигентно на някакви ситуации, но мога и да си простея с простите, да се забавлявам с тях и да ми е готино и да съм си по-просто от най-простия в компанията и това не ми е проблем. За мен е важно да се забавлявам, да се чувствам добре, хората около мен да се чувстват добре и въобще не ми пука кой какво ще каже. Урока от цялото това нещо, хора, което днес си говориме, да, хубаво е да сме адаптивни, да се адаптираме в ситуациите и вярвайте ми, това, което днес ви кара се чувствате зле, някога в живота ви ще ви помогне, защото аз се чувствах супер зле, когато ме отхвърляха и ми казваха, ама ти на това се правиш, на българ къде се правиш, и аз се научих просто да се приобщавам и да бъда такава, каквато трябва да бъда в дадени ситуации и супер много добре се адаптирам. Бъдете адаптивни. Не означава променяйте се това, което ви харесва. Правете го. Аз никога не съм се променила да променям това, което харесвам, за да ме хареса някой друг. Не, може би съм променила начина, по който се изразявам, за да бъда разбрана и приета от човека от среща, но това, което наистина харесвам, никога не съм го оставила. Аз обожавах да танцувам. И още си спомням, като малка, имаше една ромска вечер, аз и най-добрата ми приятелка излезнахме да танцуваме там. Костюмите сами си ги измислихме, майка ми ги уши, тогава тя закъсня, хора, и останахме почти вече, ние трябва да излезнем да танцуваме, ние нямахме костюми, в последния момент ни ги донесха, беше просто като някакъв тея филми за тинейджерите, които беше. Ние бяхме супер така изнервени, но бяхме с такива къси черни бюстиета и къси черни панталонки, едни такива, мисля, че бяха едни чорапки до коленете, също черни. Бяхме облечени супер провокативно за нашата възраст, бяхме някъде на 13-14 годишна възраст и знаете как е, роми, трябва да си, нали, така как да го кажа, да не си разголена, да не си, това беше преди доста години, 2014 година беше, и просто тогава много се гледаше на тия работи, сега вече е по-модерно време, но ние бяхме шок, излезнахме двете и танцувахме както кючек, така и хип-хоп, нали, такова, беше много готино, хора, това беше най-яката тръпка в живота ми, дори може би сега се усеща в гласа ми, но аз съм много щастлива, че не се изплашихме тогава и не се спряхме само защото някой нещо ще каже, ама пука ти. Тогава направихме нещо голямо с моята приятелка. Просто всички започнаха да ни аплодират и още няма да забравя как нали, момчето, което ни представяше, ни извика и каза, това, че танцуват така, не означава, че са леки момичета. И тук, нали, ще използвам момента да вметна това, че човек, който танцува или облича някакъв тип дрехи, аз обичах да нося супер къси дрехи и дори бях омъжена и дори имам деца и понякога пак си позволявам да обличам къси дрехи, но означава, че човека е някакъв лекомислен или вулгарен или нещо от сорта. Напротив, аз съм човек, който буквално
не е мислил за глупости, докато всичките мои приятели, които си покриваха тялото буквално, виждаш ги отвънка, направо ти казвам, най-свестните в цялата махала, но правиха такива неща, които... разказвам, Боже! Аз... Не, няма начин, просто... Защо съм такава? Много съм... няма смисъл. Това ви кажа. Да, откъде отидохме? Аз също не мога да стоя на една тема и си говорим по темата. Супер хаотичен човек съм, супер хаотичен ще е този влог. Не знам дано да ви хареса, хора. Пишете в коментарите. Аз въобще не знам какво правя в момента. Дори не помня какво тръгнах да говоря. Разправя ви защо, нали, какво си мисля напоследък, обаче ето пък, нали, идват някакви неща, които по време на това... Както и да е. Да. Не се отказвайте от нещата, които обичате, само за да се впишете. Да, може да се адаптирате към хората. Наистина, хора, има неща, които това са ми такива детски спомени, на които много се гордея със себе си, защото не се отказах от това, което искам. Така, кафето ми истина още повече. Няма вече, той истина, няма на къде повече да истина. Спи ги дрънкам, господи. Добре, хора, за сега ще спра това видео. Споделям си с вас, хора. И ми е супер готино така някакси. Не знам, чувствам се седна съм на терапия. Може би едно от любимите ми неща ще стане да водя влог, да си снимам видеа. Защото супер готино е. Да, споделям си. Ако имате нужда да си споделяте с някой, обаче приятелите ви не ви разбират, хора, започнете да водите влог. Приключвам. Закуската, може би закуската ми не изглежда като на един инфлуенсър, ама аз още не съм инфлуенсър. Съм си масълце, слагам си така отгоре още една филийка, обратно само че я сложих. Опа, забравила съм това хладилника отворен. Да се надявам, че това ще ми стигне и ще се наям. Ако не ми стигне, ще си направя още един сандвич. Ако не ми стигне, ще си направя още един сандвич. И така продължаваме, докато не се наядеме. Значи, да. Аз, хора, между другото, трябва да спра да ям толкова много, но ям много. Аз не искам да ям толкова много, но просто не мога да се наям. И ям още малко, докато се осъзная, съм яла супер много храна. Понякога си мисля, че имам някакъв проблем с храненето. Може би има там, чула съм нещо емоционално хранене и така нататък. Наистина, понякога си мисля, че може би имам такъв проблем. И ако имам такъв проблем, значи трябва да работя върху това. И даже сега мисля да хапна този сандвич, тези доматки. Чакайте, и още нещо ще се взема. Ето и тази туршийка. Вчера пак си направих с краставичка. И това е. Спирам до тук с яденето, защото, хора, наистина може би имам някакъв проблем. Няма да гладуваме, ще си хапваме, но мисля да започна малко да се храня по-така с някакви граници. Аз нямам граници на това какво мога да изям. Понякога мога да изям 3 такива сандвича и там още нещо и после да ям и десерт. А това не е нормално. Не мисля, че е нормално. Ако има някой, който може да ми каже в коментарите, според вас имам ли такъв проблем? И да, кажете в коментарите, защото наистина се замислям напоследък за това. Взимам ви с мен, където се подготвям за един голям спид дейтинг за работа, където ще кандидатствам за много и различни позиции. Там ще имам само 5 минути да се представя по най-добрия начин и да ме наемат на работа за позиция, която ми харесва. Така че в момента оправям моето CV и автобиография. Това правя в момента, затова съм толкова сериозна. Да се надяваме, че ще ме вземат на работа. Това беше, прекарах 2 часа тук. Влог на Пепи без готина рецепта няма как да стане, хора. Аз ако не направя нещо, просто няма да е нищо. Чакайте да ви покажа. Боже, те хора са откачени, луди са, не са нормални. Погледнете, хора. Това е кувертюра. Това е този шоколад, който, нали, се стопява и вътре ще мушкаме таковата. Обаче някой го е отворил и е ял. 100%. Абе, те хора са добре. Така, имаме и бяла и черна, нали? Другото е крем за торта. Ой, може още бе. Чакайте. Оп. Имаме и боя. Продължаваме нататък. Мляко. Маскарпоне. И пистациен крем. Але, хора. Не знам, обаче обожавам да правя някакви сладки неща. Така, започваме първо с приготвянето на крема. Това ще го оставим за най-накрая. Хора, сега ще ви изненадам наистина с това, което ще приготвим. Надявам се, поне аз така си мисля. Ето тук. Ще си сложим първо този крем.
се преобърне, добре. Успях. Добре. Сега. Хора! Успях! Крема ни е готов. Почти. Много малкичко е така, колкото за това да има. Пробваме. Хора, няма какво да коментирам, просто няма нужда да коментирам. Това стреч фолио. Не знам, така ли се казва на български? Стреч фолио. Така, махаме го това настрани. Да ви покажа хватката. Как се прави хватката? Така, взимате си това. Взимате си от това. Слагате си 2 лъжички. И ето така го разстилате. И правите си отвътре като едно кладенче така. Така едно хубаво кладенче. Така, имате си кладенче. 2 лъжици. Стане убиец. И си го захващате хубаво от всичките страни. Хоп. Покриваме си добре. Покриваме си добре. Ето. Това е, хора. Ето. Правите си ето тази формичка и директно, хора, прибирате в фриз. Остатъка от крема, хора, ще си го прибера, защото не искам да правя повече, преди да се убедя, че ще ми е вкусно. Затова ще си го прибера в хладилника. Варяваме си водичка, ето така. В това време, докато водата се вари, взимаме си белия шоколад, който е кувертюра, нали, така се казва. И е така на манички ще си го направим, за да може да се разтопи по-лесно, хора. Колкото можете, по-наситно го направете. И аз ще използвам за целта ето тази пластмасова чашка. Ръцете ще ме заболят сигурно, докато го направим това нещо. Ама нищо, нали сега. Всичко е за да опитаме все пак това, което сме решили, че трябва да го опитаме. Няма значение. Просто за тая работа изберете мъж на 100%. Водата вече ври, затова ще я изключа по-добре. Да. Това ще бъде. Ето така, слагаме си го. Слагаме вътре в тенджерката. Ето така. Между другото, получава се импровизация, някакъв такъв компромисен вариант на рецептата. Повечето от вас, които са гледали, нали, рецепти за това, ще ми напишете сигурно в коментарите, че така не се прави. Да, знам, че така не се прави. Обаче аз така си го правя. В принцип, въобще не обичам бял шоколад, ако трябва да бъда честна. Вече е готово. Не се очаква вау резултат, защото все пак аз го приготвям. А щом аз го приготвям, няма как да стане перфектно от първия път. Трябва поне втори, трети път да се приготви, за да стане топ. С дубайския шоколад също така бях опитала 2 пъти. И след това, нали, направих перфектното видео. Така че няма да се притесняваме. Може все пак да видите реалния процес, как човек се учи да прави някакви нови работи, а не така в TikTok качвам някакви кратки видеа и вие, вау, как го приготви от първия път. Не от първия път, хора. Не, трябва още да стегне това, аз май малко подраних. Все пак сега, за да може, нали... Не, хора. Това нещо сега ще се разтече. Ще се разтече. Да сме наясно дали трябва да стегне напълно или пък можем и така. Ей! Но то не може просто да залепиме това, как се казва. Ами да, хора. Трябва още му трябва. Просто като пъхнах клечката и то направо е така се излезе. Затова няма как да стане. Трябва да може да пъхнем клечката вътре и тя да стои, да го държиме, нали, така тук и да го полеем едно хубаво. И все пак, аз сега ще си сложа тук това цвят. После само ще го поразтопим още малко или не знам и аз какво да направя. Но да, ще си сложа цвят, няма какво да се правим. Зелен цвят ще сложим. Да. Вау. Вижте.
Надяваме, че няма някой да нападне тук нещата и да изядат кувертюрата и от чашите, защото и това е възможно. Все пак, като познавам хората, с които живея. Взе децата от детската градина, доведох ги малко на нашето езерце и след това ще се приберем в къщи. Разбира се, но първо трябва да им удят, за да са кротки, когато се приберем в къщи. Ето ме вече вкъщи и се захващаме обратно за нашия десерт. И се надяваме да стане. Взимаме клечка, пропождаме нещото и се молим всичко да се случи по план. Не ми стига кувертюрата, за да го топна просто и да го извадя, за това ще го поливаме. Баща ми винаги ми казваше: Пепи, събери си додаците, тати. Аз се чудех защо, но ето сега вече разбирам. Хора, защо си надувам устните по този начин? Отплеснах се отново, ето че само за един брой ми стигна цялата кувертюра, за нищо повече, но нищо. Имаме едно поне. На мен да ми се случват тия работи. Малко ще сложа няколко точки от боята отгоре. Се опитам нещо да е. Значи, това е положението. Поне се опитах. Ще го сложим за малко в хладилника. Вече го извадих от хладилника и хора, прилича на нещо. Мисля си, че май ми се получи. Какво мислите вие? Получи ли се? Аз мисля, че е готино. Взех да украсия малко и чинията, за да може, нали, да го презентираме по-хубаво. И най-накрая, хора, както винаги, прецаках цялата чиния с моите талантливи ръчички и това направих на нищо. Но няма нищо. Важното е да има нещо. Хора, вие виждате в момента това и знаете, че това е лимон. Но хората, които ще видят в TikTok, те ще мислят, че съм направила вкус от лимон и вкус от пистация. За целта, за да може да стои той. Сещате ли се? И сега започваме с дегустацията. Нямам търпение наистина да си гризна, защото изглежда много добре, пък е бая време загубих с него. Да се захващаме с пробването, да чуем как се чува. Хора, всичко си заслужаваше. Заслужаваше си цялото снимане, заслужаваше си цялото това нещо. Наистина, снимах цяла седмица и беше супер интересно докато снимах. Нямах и на идея какво правя. Това е първият ми истински влог за YouTube. И много се радвам, ако сте изгледали до тук. Оставете вашия коментар, дайте ми някакви съвети, някакви типове, какво искате да виждате в моя профил. Защото наистина аз не знаех в какво се забърках. Супер много обработвах, хора. Мислих си, че ще успея да кача в събота, но аз толкова много снимах, толкова много трябваше да изрязвам, да монтирам и не успях. Сега е вече понеделник. Часа е 10 вечерта и аз току-що приключих с обработването и снимам това видео. Така че, давайте ми някакви идейки, какво искате да виждате и ми оставете коментар дали ви е харесал влога. Но не бъдете твърде критични, както казах. Това ми беше моя първи път, но не и последен, със сигурност беше много яко. Надявам се и на вас да ви е било.